Фют, запомни ли най-накрая всичко? О, да, запомних. Отивай сега, хубаво дяволче, и най-накрая извържи това хлапе, Ян Бибиян. Иначе, чигулката те чака. Не, никаква чигулка. Отивам веднага. Хей, Ян Бибиян. Фют, пак ли ти? Казах ти вече, че не искам да съм другари. Ох, ама Ян, ти не помниш ли, че благодарение на мен ти стана първият човек, който стъпи на луната? Нали аз те заведох там? Завел съм я бил в друг път. Не помниш ли, че ме завлече в старството на злото, а? А и да ме беше завел, пак нямаше да бъда първият. Американската мисия Apollo 11 вече е стигала до там. Там е работата, че хич не е стигала. Всичко това е измама. Всъщност снимките са били заснети в студио. Трън. Абе, слушай ме какво ти казвам. Ние дяволите знаем за всяка измама. Ако не е заснето, защо тогава знамето се вее? Нали там няма въздух? Защо не се виждат звезди? Нали са в космоса? Защо сенките са в различни посоки, а? Защото е имал прожектори, ето защо. Така че, драги приятелю, благодарение на мен, ти си първият човек стъпил на луната. Нито аз съм стъпал там, нито мисията е измислена. Запомни веднъж за винаги, Фют. Аз вече не съм ти другар. А всички неща, които избори, имат просто физично обяснение. И за да не се оставате да бъдете мамени от дяволски конспирации, прочетете повече. Кое предизвика тези явления? На вижте.bg